Тази вечер ще продължим сюжета за българо-руските взаимоотношения и връзки през средновековието, като ще погледнем върху влиянието на българската духовна култура върху руската в периода късния 10-16 век. И тук, разбира се, аз трябва да направя една нужна оговорка, и тя е, че когато ще казваме руско-русия или рус, ние ще имаме предвид именно рус в широкия смисъл на думата от самото начало, а не само Московското княжество по-късно, което ще даде началото на руската държавност след това. Българското книжовно и културно влияние върху Русия. Започваме. Руско-българските връзки играят извънредно важна роля в историята на двете страни. Имат често пъти пряко отношение към основните определящи моменти от тяхното политическо и културно развитие. В един продължителен период, преди проблемите на руско-българската взаимност да станат специален обект за изследване, те са били част от изследванията на националната история на двете страни. Времето, когато тези взаимоотношения добиват по-значително развитие, се отнася към втората половина на 10 век или към управлението на княгиня Олга и княз Светослав. Това е времето, когато младата руска държава в своето непрекъснато политическо и териториално развитие се е изправила и пред задачата да изгради и своята нова духовна култура, отговаряща на нуждите и особеностите на епохата и славянска по своя облик. Естествено е, че в този културен процес, наред с връзките из Византия, първостепенно значение за Русия е имала и славяно-българската духовна култура, която през 9 и 10 век преживяла своя пръв разцвет. Във все по-засилващите се културни взаимоотношения активна роля играе България. Нека да започнем с нещо. Аз вече направих оговорката и тя е съвсем логична. Предполагам, че аудиторията, която е заинтригувана, въобще не се очуди, че ние като говорим за българо-руски отношения в тази посока, именно влиянието на българската духовна култура върху Русия през 10-ти късни до 16 век, имаме предвид широкия смисъл още от Киевска Рус натам. И така, покръстването на Киевска Рус през 988 година, извършено от свети княз Владимир. Професор Станков, и към всички ще бъде въпросът, от кои извори, освен от повест временних лет, ние черпим сведения за това? Значи, преди всичко искам да кажа, че това събитие, за разлика от нашето покръстване, не е добре документиране в изворите. Вие споменахте руския летопис. Първия, мисля, нали така? Да, първия руски летопис. Значи, има едни арабски хронисти, които накратко споменават това събитие, но те не дават много ясни подробности за него. Това са Яхая Антиохийски, един арабски хронист от края, Сирия, очевидно, края на 10 и 11 век. И по-късни арабски хронисти, там Абушоджи Рудраверски, които в общи линии повтарят този кратък разказ, който също не е много ясен. Ако имаме време, може да го споменем. Самия разказ в летописа има повече фолклорен характер. Той е много дълъг и подробен разказ, измислен. А има ли критично коментарен спрямо този акт? Има коментари критични дори и в руската историография, но в общи линии се приема този извор, тъй като други... Не, аз имах преди самия извор. Дали религиозно се казва нещо за акта? Това имах преди. От религиозна гледна точка. Там има една реч на един философ, който обяснява на княз Владимир на дълго и на широко, като тръгва от Адам и стига до тогавашното съвремие, но това не убеждава Владимир да приеме християнството. Гръцките извори от това време, Лъв Дякон, Скилица Кедрин, Зонара, Михаил Псел, те споменават династическия брак на Владимир с принцеса Ана, споменават тази военна помощ, която Владимир оказва на император Василий II в неговия конфликт с Варда Фока, но не споменават нищо за самото покръстване. Значи, това е по отношение... Има една похвала, пропуснах да кажа, на княз Владимир от монаха Яков, където се споменава покръстването и там разказа малко се отличава от това, което е в руския летопис. Това е относно датата 988. Аз така, поне съм чел, да. Да, има и някои сведения за едно по-ранно покръстване. Значи,
Това е окръжното послание на патриарх Фотий от 868 година до източните патриарси, където се казва, че народът Рос сменил Рос. Езическата Рос, да, да, така е. Езическата вяра с елинската. Не е много ясно свидетелство. Има един неясен разказ в продължителя на Теофан, да, който се отнася към царуването на Василий I Македонец. Има и едно писмо на папа Йоан 13 от 972 година до западноевропейски вече източник, да, до Болеслав, където той забранява на Болеслав да служи на славянски език в храма, както правили сектата на българите и русите. Благодаря ви. Професор Чешмеджиев, ще ви помоля да се за 2-3 минути да успеем да съберем този разговор, да? Пак по същия въпрос, именно източниците, изворите, кои са благонадежни? Ами той професор Станков ги очерта горе-долу, нито един от тях не е благонадежден. Няма благонадежни източници. Може би най-благонадежден е това за първото покръстване, окръжното послание на патриарх Фотий от 67 или 68 година, което е неуспешно покръстване обаче. Тъй като там те покръстват всъщност тогавашните руси. Това не са славяните руси, които сега познаваме, нали? Да. Това да. Са тези варяги, това са норманите, да, от север, затова народа Рос се казва, нали? Както е названието, макар че по тия въпроси има големи спорове в самата наука, но това е най-сигурното като че ли като извор и като ръкописна традиция и прочее. Иначе всичко останало е малко... Да, да. Добре, сега и към професор Тендафилов. Тази година 988, как тогава историческата наука я уточнява? Явно има дебат, има спорове. Има и едно сведение още 986 година. Това е така наречената курсунска легенда. Става дума за военни действия в Херсон и в крайна сметка, благодарение на заплахи и така нататък, Владимир склонява да приеме християнството. Но това е също извор, който с лекота, особено някои учени, го отхвърлят като неблагонадежден. Но аз искам да спомена за така наречената реч на философа, реч философа, за която стана дума. Тя е крайно интересна, но в нея има три стилистични пласта. Великоморавски, преславски и руски. Тоест, тя е претърпяла определен тип обработка и според някои е и дори измислена. И кой е той гръцки философ? Кой ли да е бил този? Да, гръцкият философ, според да. Някой това е самия Кирил. Да, така, и това помислиш. Има. И такава гледище има. Как без Кирил? Трябва някакси да го вметнем в определен... Но тогава ще се върнем в 9 век, наистина, към 860. Текст, който после е използван да, също. Да, да. Да, и защо все пак, според този разказ, легендарен, с известен на моменти по нашите разбирания комичен придъх, защо се отказва Владимир, той слуша не само гръцкия философ, да, той слуша и българи бухмити, т.е. от Волжска България. Те пък му рекламират Корана. Исляма. Също така и латински избор. Евреи. Мъдреци, да, да. Към евреите той... Като хазарския гран преди това, нали? Когато да. Комисията наистина Константин... По-късно и Владимир в най-известното руско съчинение от 11 век Слово за закона и благодата. И там има похвала за Каган Владимир. Да. Или Каган. Откъде той е Каган? Според някой това е по това време темата за хазария е била модна и да. Този титул го адаптират точно така. Сега, буквално с едно изречение, благодаря ви, ще ви помоля, за да преминем нататък. С едно изречение, защото надълго и на широко е говорено в това студиото на това предаване по въпроса за това, дали може да е дошло покръстването на Русия от България. Просто с едно изречение позицията ви, а не от Византия. Ами, значи много е възможно да е дошло от Византия и... не от Византия, от България, прощавайте. И тук трябва да се споменат имената на Дмитрий Приселков, който пръв фактически изказва... Той приема, че Владимир е покръстен от Византия, но в своя стремеж да получи по-особен статут на новосъздадената руска църква, той се обръща към Самуил. И той смята Приселков, че до 1037 година новосъздадената руска църква е влизала в диоцеза на Охридската патриаршия и последствия на Охридската архиепископия след падането на